Това никога не е имало в това село, Алевитско село, никога да е останало без деде. Без да ми каже здравей, здрасти, е така се подпрана вратата. Гариб, дишай ли, дишай ли, гариб, бе? Але мята, мята, ляме пода. Гариб, деде, оня свят викаше, ако е много лош, виж колко хора осъждат, примерно, на съд, на доживотен затвор, обаче вика, се някак си намира някакъв кола и вика и може да избяга от затвора. Бай се равна! Бай се равна! Тия хора имат нужда от тебе. Те са дали нещо за тебе и ти трябва да им вършиш нещо за тях. За тия хора. Ти кой си? И аз си казвам имената. Не, не, вика, иначе вика, ти какъв човек си?